Айде. Тръгнали сме с Сергей на за штука на язовир Панчерево. Малкия нещо си забрави. Аз съм готов, така че я запутвам и влизам. Успех! Двери би викаш една откачена, а е едната я вързал като куче. Едната ще откусна днес, защото е много малко. Аха! Оха! Айде, чао! А я виж тук какво става сега. Бате, Марто, ние докато влезме в водата, той ги е покасал. Я ти къв си звяр. Я ти къв си звяр. С бойни рани от всекъде. Да, бе, човек, нещо е гумно, да е капе здраво. Браво, браво. Ти си се подписал днеска, викаш. О, сутрешния адреналин ми ги дигна на ен тъмън, чех да ям, забрих и да ям, да не си яде. Мина ти, викаш. Минаме и ядане и си. Добре, добре. Аре да видим ние дали ще мога да ковнаме нещо направо. Само я гледам как тя та тапичка въобще не я държи. Викаш, поддържа ти тук енергия. Бута ли, колега? Иди да видиш, той пред мен я пуснал от кепа е такава. Една е изпуснал и една е такава я вози на въже като куче. Иди да я видиш. За какво се бориш да ти дойде хъса? Да. За такава се бориш, да разбереш за какво те карам да ходим за штука. Въпреки че съм съгласен, че дори и на тая малката, където той е такова, ще се изкефиш много. Планираме уния линии с шавари да опипаме. Еми, let's go. Ега, де се в тето? Я, тук. Опаля! Айде, открихме на 1 май сезона на штуките с една малка, но чудесна. Айде. Чао. Какъв остатък сега? Първи май, штуки открити. Кладушка, тия пластинките, големите, един кладушка. Пробвай нещо, дет прилича на рибка, вобер, баба. Айде, продължаваме. Е, това беше пияча в момента. Доста пляска. Сравнително малка песна. Дъска, каквото му викам там, голяма кладушка. Продължаваме борбата. Искаме още. Искам такава дебеличка като на Бат Марто. Той ходи да опипва в шавара там в плиткото. Аз забрах да му кажа, че там също си има 20 см вода на по-голямата част. Но той май се усетил и отива навътре. Добре. Айде да видиме. Полувремето е открито. Егде. Втори тур.
малък. Две. Две. Също това, къде ти го показах, да, металната клатушка, яко ярката, дето си блеска от всякъде като оклей. ЕГД номер 2. Тихо бе. Е, пак. Даже по-малка от миналата. Ама е доволно, смисъл. Штуките са агресивни и забавление. Айде. Ти пак ли се релисна в кепа? Не? Ти каква си? Какво си ми се намотала тук сега? Скажи ми, прецакаш погода ти. Чакай сега. Не се бий. Не, сега ще бъдеш отпусната. Мирясвай. Чуваш ли, че си се закачила у най-здравото? Гад с големи, зли зъби. Отвори уста. Чакай се. Колко по-се бориш, толкова по-страшно става. Кажи пък в най-добрата част на захапката ли ще се хванеш? Айде, пусни и изчезни. Сега е това момент. Ето така ми изглежда куката след тази штука. Нещо да я отремонтираме малко. Да прилича на кука, па ще ги сменяваме после. Сметите по-голяма штука, какво ще направи. Втора фаза на двубоя, малко почивка на брега, да хапнеме от чудесните мръвчици, много добре мариновани. Сериозата много добре ги прави тия работи, с страшно много лук. Става, изпича се идеално, а същевременно си остава крехко отвътре. Да. Хапваме по още едно пече и влизаме за втори тур, да видим дали мога фанем още. Ухапалите? Да, бе, човек, да храми пръста. Гад мръсна. Добре, добре. Добре ги наби днеска. Натвали? Натвали? Да, не са натвали. Виж на какъв размер лъжица, мета. Да знаеш, да не се предсняш с размерите. И където предупредих, без да и се приближаваш до устата, защото го ухапала него. Разбирам, че и третата си е банахна. Не, не, не съм. Не съм. Не там не иска да пипне нищо. Това не звучеш като да хваме, викаш на там, а? Тук е, ето отпреде, да, скачава е сега пред мене, преди малко метах, нищо. Започваме втория заход с малкия. Имаме си и брегова охрана, трима човека, даже и още хора идват. Пожелаваме успех на всички. Айде да видим. Закачих още една, две изпуснах до тука.
Ето го бебчето. Да, да, съпротивлявай се колкото искаш. Да яби зеленчуците. Браво. Отправихме драмата. Ти, гадинка, всичко точно ли е с тебе? Айде да се повозиш малко. После ще те пуснем. И ето това начи е третата штука. Оп, тама ме огрява слънчицето, че се понамокрих и си е студенко все пак. Има штуки. Агресивни са много, защото ви казвам, вече две изпуснах, дори нямах шанс да пусна камерата. Та просто добре се беше ковнала. И то външно, между другото, не беше и в устата дори. Ах, водорасли пак. Ех, че тук е някакъв клон, се опитвам да хвана. И така. Панчерево е винаги добро място да поштуките, когато има момента. Ело, деве, е така, както се опитвах да си бутна водораслото и една штука се опита да го вземе точно е така от ръцете ми в лодката. Метнах, закачих я, но не можах да я вкарам в кепа. Поборихме се малко и избягах. Адреналин от сутринта, аз съм примерно 20-ти на минути вече във водата. И три риби съм дърпал. Един удар усетих също така хубав, но явно не се закачи. Може да било водорасло, айде, 30. Но има екшен, така че надявам се днеска малкия вече да се втоса каното с една хубава штука. Пожелавам му някоя по-голяма дебела такава да дойде. Да мога да се изкефи, да знае за какво го водиме на штуки. И така, продължаваме. Мястото е абсолютен штукарник. Аз се чуда какво ми държи котвата и що не мога да греба. Викам какво стана на някой отдавна изгубения фидер, метод фидерче. Време е да пробвам нещо друго. Ето топ уотър, де доста едрогабаритно е. Да видим дали нещо мога да изложиме по-горе. Бати чудесното местенце. Тук ако не удари, няма къде да е. Ще дупка в зеленяк. Ох, измори се ръчичката. Време е да се подкрепиме с нещо. Примерно суха паста и нещо за пиене. Тук съм си направил една стойчица перфектна за това. Това сега го пробвам. Още не е пипало на него. Айде, кат мръсна. Тебе ти е време да си ходиш. Айде, чао. Какво? Чудиш се на къде тръгнеш? Я тръгни по-добре. Малък. Браво. Време беше Лъки Джон да заработи. Штука, какво? Сега ще питам един въпрос. Къде ти е кепа? Поста плея. Я виж какъв штукарец. Ете такива. Айде, малък. Айде. Ба, ба, штука. Тя много хубава. Я виж какъв злобар е. Знаеш как хубаво си я заковал. Лъки Джони.
справяме. Браво, малък. Се справяме с този твер. Чакай се. Чакай ти, комемоно. Беше поснал ли? Е, поснал го за момент, да. Човече, тя така са се закова още повече. Чакай се. Не стискай със злоба. Да ти дам кохера. Имам този така кохерча. За хрилета. Стара нова. Не. Гледам, че ги държат за хрилета. Опа, опа. Е, точно на малкия му вадиме штуката първата. Хубавичка е, така кило и половина, като тия първите да ги изпуснах. Радва се момчето. Севтоса най-накрая всичко е ток. Браво. Какво ще да му кажа, че ако не можеш да излиза, ама... Точно, нали ти казвам, фанаго, тъмън, се обърнах, той шел водорасло след водорасло и не разбира какво става такъв. И вика, не бе, не, вика зелено, аз седа и му гледам как му трапери върха на пръчката, той вика, водорасли, бетле. Свикна да не фаща такъв и забрави какво е да фаща. Да, да. Да, хубава штука, идеална. Браво, малък. Е, за това се бориме. Само сустенцата и нещата, нали? Да. Вкарай с кепа направо и го обърни кепа просто. Я, виж какъв звяр. Че да те снимам, или? Че можеш ли да я задържиш? Никакъв шанс. Няма да те снимам. Ще го гледаш от клипчето. Give me the cap, man. И сега вече знаеш, що ти трябва кеп за штука. Че и без това е тегло. Виж колко слуса с такова. Ще смърдиш на штука, да, яко да знаеш. Айде, дей, миналия път ми се виде, че носиш един скъсен. Забрих да го кача. Зор да влезе, а? Браво. Ето е поредната штука. Започваме борбата. Че го махнем това гребо. Чеки. Айде, гад мръснати. Аха, боцка ли? Ботка ли? Айде, севтосай ми воблерчето. Гледай, гад мръсна. Виж какво си бебе ти са. Казах ли ти къде са штуките сега? Work it, work it! Айде, гадинка. Е, сега ще бъдеш пусната споко. Не ядеме штуки, не си костур, няма за какво се притесняваш. Ще бъдеш освободена. Еми, аз нямам спомен последните години да съм ял штука, бъдете. Седеш, сега ми си е риба, отиваме целенасочно за костур. По моя покана, ако ме разбираш. Чакай сега ти. Гадинка. Между другото, умишлено ти показах как вада куки. Виждаш ли за какво става прес? При възможност, нали, ако не са трите, фащаш, виждаш как е, обръщаш наопаки и я караш да се тръснеш, тя е много твърда. Сега е моето танцуващо човече. Малки, малки. Броим. Две. Аре бе, какво ти стана тук? Защо толкова си се оплела? Я? Същата малка штука, като предишната. Тия малките ми върви да ги вада. Нищо, понесе в тоса хейло ето воблер. Прилично огромен оклей. Виж колко малка штука го харесва. Смете, че секва мал фанща. Така, освободихме мамката. Ти имаш и нещо да кажеш. Кажи нещо. Не? Само се оплакваш за ситуацията ти. Изчезни. Айде. Ще излизаме ли или там ще седиш? Айде. Изчезни.
И без кепче за щукане. Окей. Ега къде? Браво, и аз точно в момента съм я закачил. Ей, тоя воблер, бе. Ела гадинка ти мръсна. Ох. Та е малко по-добра от миналата. Да. Даже окото на воблера ми го няма едното вече. Аз имам, ще му залепа друго. Има и демидж по воблера. Отзверемо много. За съжаление беше свършила батерията. Една по-голяма дойде, точно се удари в воблера, видя, че нещо не е наред. Седеше на повърхността сигурно няколко секунди и си тръгна. Метнах още два пъти и една много по-малка се закачи. Обаче екшена продължава. Големо забавление. Така. Айде ти, штукчо малък. Бебенце. Виж какъв си. Кляща в ти. Айде, изчезвай.